Рибарите цял месец са плавали сред есенните пасажи и сега ги изпращат по пътя им на юг. Готвят се да празнуват. Три дни ще се състезават чия рибена чорба е най-апетитна и кой знае най-вкусната рецепта за скара, кой хваща най-големите риби и чия лодка носи най-богатия улов, кой е преборил най-много морски чудовища и кой е срещнал най-красивите русалки. Ела и ти! Дори да не си вземеш въдицата, няма да останеш гладен. Прясна риба има в изобилие. Три дни рибарите ще отворят своя свят за теб и ще те гощават със щедрите дарове на морето. Най-вкусната и натурална храна – черноморската риба. Рибен фестивал «Есенни пасажи» от 1 до 3 ноември в Несебър.